Започалия се. Да. Колко време има? Бая, надявам се да не ни съдят от YouTube за тия сцени, които снимаме в момента, ама трябва да се облекла повече, не съм имал аз. Не, още сега нека това... Are you scared? Jericho in the Undertaker. Дегенерацията Чип ще мре сега. Те ги е. Сега заслужи. Сариус, сто са много лут. Трябва много яки комботи на тая. Добре, сега снимаш. Не игра, той игра с кръвария. Айде, започва се. О, го трите хикси не се занимава с това. Чекай бе, аз съм Джерико да. Аз погледам да го бе. Ти си свикнал с него да играеш и... Не се хвали сега. Дай го си камерата, А кой му е падна в гръб, бе? Никой може. Ето тук, бе. Добре. Как скачи на ринга, бе? Това е там нещо. Ще разбереш. Сега е бем ли го с кой се бия? Добре. Чипса се. Трите чипса, дай. Много пана. Ще започва след. Гипса тръгна да бие проблема, ама не е познал. Айде долу. Той се заема с него, аз тук ще пробвам да го тесим. Аз не знам как... добре. Абе. Ево, бе. Tady ако направи за смак, ще е голем късметлия. Да забуде финишер. Ела, прещи се, добър, бе. Добър. Дайте му пластмаса и бомбони да се кефи детето и да се бей. Не, падна топа. Хайде, марш! Марш, бе! Ванка! Марш, Ванка, ти казах, бе! То не му даш на човека да се качи, бе. 1, 2, браво! Печелихте, вие кои може? За колко време, човече? Бати унижително ни е туш. Що с превода песен е? Шарки бой. Че съм Джерико самута, ама ти не вярваш.